въпрос. Пред вас виждам стои плана Ранът, специална книга, подарена на всички представители от депутати от Великото народно събрание. Каква е връзката между този израстък на демокрацията Бойко Борисов и плана Ранът? Има ли някаква връзка? До там ли докараха нещата идеолозите на икономическия преход, плана Ранът, негов символ, за който вие говорите, за да стигнем до израстъците на мутрите и мутресите, които владеят всички отрасли на икономиката в България? И всъщност, както казвате вие, не съм допускал, че ще стигнем до тук. Коя е причинно-следствената връзка? Добре, аз ви благодаря за въпроса, както казват те, които ги учат, нали, да отговарят, защото те, нали, така са ги научили на някои клишета, но действително искам да внеса яснота. Даже съм готов някой ден да седна и по-дълго да говоря за плана Ранът. Имате възможност. Плана Ранът, книгата, която е на български е тази, могат да я покажат, а това е всъщност за главната страница на оригинала, който разбрахме, че не могат никъде да го намерят. Значи книгата, която държите и оригинала, има големи разлики? Не, няма големи разлики, но има някои съществени разлики. Но съществени Първо, разлики. че липсват две глави в превода, да, които са свързани с икономическото състояние и прехода, икономическия преход. Твърди се от преводачите, че те уж били на български език и писани от Иван Ангелов, но в оригинала първо едната глава, втора е от Иван Ангелов, а другата пише, че е в резултат от кръглата маса. Глава трета. Основни насоки на прехода. Така че, освен това, Луджев каза в този филм, че имало два варианта. По-твърд и по-мек. Хард и софт вариант. Но аз искам да кажа следното. Вижте, има нещо, което, ето да кажем в Нова Зора, Минчо Минчев, който не е специалист по плана Ранът, задава добри въпроси. Те са винаги били Нова Зора против плана Ранът и са го смятали, че той е пътеводната така звезда за прехода и за разгрома на България. Знаете ли за колко време е направен според думите на Ричард Ран плана за преход от планова към пазарна икономика? За по-малко от 3 седмици. Извинете, уважаеми зрители, цял живот съм се занимавал с наука, с правене на проекти. Това е пълен абсурд да направиш това нещо за 3 седмици. Независимо колко човека ще работи. Второ, забележете признание на Ричард Ран. Ричард Ран казва, вижте филма, че той не е разбирал плановата икономика. Значи, той почва да прави план за промяна на планова към пазарна икономика, без да я разбира. Трето, той признава, че те имат опит във въвеждане на пазарна икономика в развиващия се свят, в развиващите се страни. Помните ли, господин Енчев, как се разделяше света по това време? Запад, изток и третия свят, развиващия се свят. Значи, този план евентуално би проработил, ако нас ни преведат в вида на развиваща се страна и оттам да тръгнем. А не се ли получи като край резултат? Така, четвърто, ние вече сме преведени горе-долу към преведени. Да. Както се казва, във вид удобен за вече логаритмуване, нали, имаше едно клише. Погледаме стандарт. Слушайте го Иванчо Ангелов какви ги разправя. Да. Той се ухилва там в заличката, седи. Между другото, аз исках от него оригинала, той ми каза, че го нямате. Трябваше аз да му давам тия неща. После и затова ме подсетете да кажа как ги скриха в интернет. Аз съм го взел това от интернет, но вече не може да се вземе. След филма ли. Той казва така, ние се събрахме. Сега Ричард Рант е казал, че не разбират от планова икономика, а пък те се оказало нашите, че не разбират от английски език. Ма то не е проблема да разбираш от английски език. Вижте, аз съм чел курс, който в България никой друг не е чел. Динамична оптимизация в икономиката. При това прослушах от един наш студент, който отиде в икономическия, защото в икономическия никой не разбираше от математика, курс по икономикс. И съм направил уникален курс по книги, които са американски. В България към тази дата не съществуваха преводачи, които могат точно да преведат този текст. Нито пък имаше адекватен понятиен апарат, примерно техните термини на икономикса към нашата политикономия. Добре, Франът, има ли тенденция за моторизация на икономиката? Има ли намеци? Естествено, че няма. Вижте, Ран, ако дойде Ричард Ран тук и му разкажеме за тези неща, той ще се застреля или се извади и другото око. Защо? Защото ако ние свързваме всичко това, но той каза така, вижте, това беха нещо като помощен материал. Например, забележете тук монетарната политика, те предлагат 5 варианта, включително предлагат веднага 90-та година валутен борд. Той го казва. Още тогава. Нямаше да има 10 януари, господин Енчев. Нямаше да има срив на валутата, при което унищожиха 40 милиарда спестявания
Само в банките... Не съм адвокат на Да, Ранът. да ви кажа и да създадоха кредитните милионери. Нашите хора, както и Луканов му казва в същия този филм, просто са правили нещата не по рецепта, а както им дойде. Защото Ричард Ранът казва така, вижте, когато правите един сладкиш, има точно определен алгоритъм, аз го казвам алгоритъм, как се прави сладкижа. Малко сбъркате ли сладкижа, се проваля сладкижа. Плана Ранът предвиждал ли е тотална масова приватизация и работническо-менеджерска приватизация, провеждана само от определени среди на бившата компартия номенклатура? Има ли такова нещо? Няма такова нещо. Вижте, той дори не се занимава точно с такива неща. Даже там става въпрос дали да бъде по-бърза, по-бавна приватизацията и така нататък. Освен това, основните насоки са прияти на кръглата маса, да не се прави луджив на интересен, че това не било прието. Но вижте, плана Ранът, ще ви го кажа за какво е. Иванчо Ангелов ясно го каза. Той е бил за да се предаде легитимност на действията на Лукановото правителство и на всички правителства след това. Тоест, те дори раният не са имали никакви амбиции, че по това ще стане нещо. Те са си казали мнението хората, доколкото могат, взели си паричките за 3 седмици, отишли си и си ги оставили нашите бандити след това да действат. И плана Ранът няма никаква стойност от гледна точка на това, което някои се опитват да правят. Всичко е пред нас. Мутрата Борисов не фигурира в плана Ранът. Паравоенни структури не фигурират. Там, там си има за застраховател. Но има нещо друго. Той казва така, Ричард Ранът. Вижте, в България няма институции. Всичко това, което искаме да направим, има нужда от институции и хора подготвени. Няма. Освен това каза, ние подценихме проблема с корупцията. Но очевидно те са получили задача от американските политически кръгове, които заедно с съветските политически кръгове планират целият този преход, революцията от 89-та. Ние сме просто едни мушмуроци, които бързо се ориентираха по-пъргавите към клишетата на борши социализма, ако спомняте, топа било повече капитализъм, нали, повече демокрация. Тия клишетата на Горбачов, нали, с който той приказваше лъжи. Откровенни лъжи. Нали, тогава имаше откровенни лъжи. Така че плана Ранът има само този смисъл. Да легитимира в някаква... Ето Иванчо Ангелов казва така, ама ние казваме на СДС, ето виждате, американците го дават това. После той казва така, ние бяхме победени един вид и нямахме право да спориме. Това е туземна колониална администрация.